Ето го Александър Плац. Днеска е неделя. Е за първи път от 80 и 6-та година съм тук. 86-та беше последния път в Берлин, източен Александър Плац. Ето го и метрото, влизам вътре в метрото. Давайте видя. Виждали се метрото, Александър, да. Ето ме мен. И с двойката се приближвам към центъра, западната част. Yeah.